Днес, в този слънчев ден, всички заедно сме се събрали, за да отбележим началото на новата учебна година. Знаменна група, ходом, марш! Знамето се посреща с бурни овации. Свърши като филм доброто лято. Горели, весели и здрави, връщаме се вкъщи ние пак. С Богом, изумрудени дъбрави, с Богом, златен черноморски бряг. Звънецът вика ни обратно. Властно ни зове да влезем в клас. Свърши междучасието лятно, почва новият учебен час. Ще учим, трудът ни плаши, над нас слънцето ласкаво гори. Здравейте, учители наши, училище наше, здравей! Добре дошли, приятели! Радостта ни е още по-голяма, когато има с кого да я споделиш. А днес наш скъп гост е госпожа Севдалина Турманова, заместник областен управител на град Бургас. Приветици, учители и родители, ще се обърне директорът на нашето училище, господин Мартин Илиев. Уважаеми учители, скъпи ученици, родители и гости! Днес, скъпи родители, вие избрахте Средно училище Епископ Константин Преславски и отново го превърнахте в най-голямото и най-желаното училище. Вашият избор предопредели пътя на вашите деца. Как ще го извървят, зависи не само от тях, но от всички нас. Скъпи ученици, следвайте съветите на вашите учители. Помнете думите на дядо Вазов. С книга да се учите, на добро да се научите. Знанието е сила и ние ще ви я дадем. Нека всички ние, ръководство, учители, ученици и родители, заедно да поемем пътя, който сме избрали, и да изградим своето училище на бъдещето, в което мечтите стават реалност, където всеки ще може да покаже най-доброто от себе си и да получи най-доброто от другите. Добре дошли на добър път! С господин Димитър Николов във връзка с първия учебен ден до учениците на територията на община Бургас. Скъпи ученици, уважаеми учители, уважаеми родители, честит първи учебен ден! Искрено желая на всички вас успешна и ползотворна учебна година. Нека бъде годината, в която най-често срещаната оценка в бележниците да е шестицата. Нека да е годината, в чието край учителите се чувстват доволни от резултати. Сигурен съм, че всички искаме бургаските ученици да стават все по-знаещи и уверени.
Затова много усилия са насочени към осигуряването на най-добрите условия за учене на децата и работата на учителите. Това има смисъл, защото всяка инвестиция в образованието ще се изплати след време, когато днешните деца станат умни и подготвени за живота хора. Бъдещите горди бургазлии, които да управляват града мъдро и с грижа. Още веднъж честит 15 септември на всички бургаски ученици. Вървете и ни водете към светли бъднини. Димитър Николов, кмет на община Бургас. В училището се получиха поздравителни адреси от госпожа Миглена Кунева, вице-премиер и министър на образованието и науката, инженер Виолета Илиева, началник на регионалното управление на образованието Бургас, директорите на училищата от комплекс Въвейков, средно училище Димчо Дебелянов, основно училище Антон Страшимиров и начално базово училище Михаила Катник. Благодарим на всички колеги и на тях също пожелаваме успешна нова учебна година. Скъпи първокласници, днешния ден ще бъде незабравим за вас. Аз ви пожелавам да бъдете здрави, да бъдете търсещи, знаещи, можещи хора. Пожелавам ви една учебна година, пълна с много шестици, с много успехи, с нови проекти, на добър час и да ни е честита новата учебна година в училище Константин Преславски. Благодаря ви за възможността и за поканата да споделя този празничен ден с вас. Благодаря ви. Вижте вече колко съм голям. Аз прочел съм много книжки и съвети ще ви дам. Първо раничко станете, че сте вече ученици. Второ, да не ви се дреме никога в час. Вечер лягайте на време в един и същи час. Първи клас е интересно. Пишеш буквички с стрички. Учи се да пееш песни, думите делиш на стрички. На урок не се говори. Само слушайте, помнете. По стените на огради името си не пишете. Не влезте татко, мама да рисува вместо вас, че това не ще направи първенци в училище от вас. Деца добри и слънчеви, здравейте! С усмихнати лица, щастливо грейте! Живейте обичливо на земята и нека ви закриля светлината! Родители, учители, здравейте! Деца към познания водете! Да сеем истина, любов и разум, от силите на злото да се пазим! За красотата сърцата да отворим! Да сме човечни, светли, благотворни! Добри мечти душите им да галят! Здравейте и живейте в Благодария! Ето ги първокласниците, които с нетърпение очакват да споделят с нас своите вълнения. Здравейте! Аз съм Велилия от първия клас. Лятото изтече, кратко като миг.
Тази сутрин вече ставам ученик. Я ме погледнете, как съм пременен. Тръгвам с китка цвете, радостно смутен, както се полага. Плочи злабе, да? Баба на прага, плисва ми вода. Всеки ми желае на добър ти час. Даже Слънчо знае, че съм в първи клас. Здравейте, аз съм Антония от първи Б клас. Колко си голяма вече, моето мило момиче. В първи клас ще бъдеш ти, край на нашите игри. Буквички ще учиш, ще четеш и пишеш. Ще смяташ на сметало, ще свириш на пиано. На английски пак ще ходиш, хубаво е да го говориш. Ще рисуваш с боички, ще танцуваш по телички. Бабо, Метю, Зая, кукли, чакайте ме в късен час. Ще се върна, ала днес вече съм в първи клас. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци виждат ми се тежки, как да ги науча без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но тази задача иде би да плача. О, кога ще стана толкова голяма, че да зная всичко, както знае мама. Пожелаваме я от сърце на вас. Нека може тази учебна година да основата на нашето бъдеще. Първи, втори, пети, шести, седми, осми, девети, десети, 11, 12 клас.
Да ви върви на всички по вода, много отлични оценки, здраве, щастие и късмет.